Здравейте, приятели, аз съм Чи и днес ще ви кажа една информация за моят YouTube канал. Значи, като събера 40 абонати, ще изтегля един човек, с който да снимаме на някоя игра, която той ще избере. Ето, влям в random.org, пиша 40 и давам Generate. След като го направя, ми дава рандомно число, напълно рандом, с което ще го избера тук, ще пробрим, ще се оговорим, ще ми даде скайп, аз ще му пиша на най-новия му клип. Дай си скайпа, избран нали, избран си от сабскрайберите ми. Ще снимаме на Hero Zero. Нали, да, снимам на Hero Zero, там се пише пейкаря. И това е. Благодаря, че гледате, сабскрайбвайте, абонирайте, коментирайте, лайквайте и до следващия клип.